Здравейте, приятели! Аз съм Жилю и това е моят канал. Забавно, любопитно и интересно. Секция разопаковани. Сигурно се чудите вече защо така се люлея и да какво се люлея. Това е новата ми придобивка от Тему. Люлееш се стол. В интерес на истината много е удобен. И най-важният въпрос е защо не съм направил анбоксинг. Просто дойде разопакован. Не знам какви транспортни фирми има, но пристигна с DHL. По пътя обирах болчета и гайки. Взех на собствен риск и се оказа, че се заслужава. Липсваше само 3 гайки. За сметка на това имаше 5 болта повече. Много е удобен. Човек може да се дремне малко. И цената беше 230 лева. Има купон за отстъпка, който ми дадаха от Тему за 70 лева. И цената стана 160 лева. Следваща корекция на цената, понеже намалили цената на артикула, още 10 лева надолу. И понеже закъсня доставката, ми дадаха още 10 лева. В края на краищата го получих за 140 лева. Между другото, наистина е много удобен. С променяне се наклон на вдигалката. Люлее се. И променя се наклон на опората за краката. Материята е доста добра. В интерес на истината, една от многото покупки, от които съм доволен от Тему. Но има си даже и джобчета странични. Да сложи човек телефон. И може да се дремните даже. Искам да благодаря на всички, които отделят време да гледат клиповете в моя канал, които се абонират за канала ми и които използват афилиейт линковете в описанието на клипа. Благодаря ви още веднъж на всички.